Поводът за протеста е насроченото дело на религиозната организация срещу публикации в пресата. Искът е в размер на 10 000 лева. Това не е първото дело, което свидетели на Ехова води, тъй като има десетки потърпевши граждани, твърдят от ВМРО. Според регионалният организатор Борис Вангелов, целта е сектата да получи материални облаги и популярност. Тя не признава държавните символи, откъсва хората от семействата им, отказват животоспасяващо кръвоприливане. Въобще довеждат хората до едни състояния, които им се уврежда на нормалния ритъм на живот. Възрастни хора да завещават своите жилища на тяхно име в името на Бог и след което те да ползват тези жилища. Сектите, първото, което е ограбват, както виждате на нашите лозунги, имат, че развалят семейства и така нататък. А и секти, които виждат само материалното, не са секти, които или изобщо хора, които вярват в нещо. Основната дейност на свидетели на Ехова се развива през последните 10 години, въпреки че на територията на страната има последователи от края на 19 век. Ние сме ни почтени граждани, които могат само да помагат на хората и това е нашата цел. И искаме чрез дела като тези да покажем, че такива статии, които ни оклеветяват и всяват ненужна обществено напрежение, нали все пак всичко по законен начин трябва да се отиде по местата. Според граждани няма достатъчно яснота за дейността и финансирането на организацията. Просто мисля, че няма място в нашия живот. Ние сме си християни. Ние си имаме наш българска църква, която трябва да имаме, да вярваме в нея, не в тия секти. От ВМРО настояват сектата да бъде забранена, както това се е случило в съседна Гърция и редица други европейски държави.